Здравейте, приятели на Discover World BG! Днес ще се потопим в един от най-вълнуващите и уникални светове на планетата – света на австралийските животни. Австралия е известна със своето невероятно биоразнообразие, което включва множество видове, които не се срещат никъде другаде по света. Преди да започнем, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да не пропуснете още интересни видеа за природата и животните. А сега нека се запознаем с някои от най-забележителните обитатели на този континент. Австралия е дом на повече от 378 вида бозайници, 828 вида птици, 4000 вида влечуги и 25 000 вида насекоми. Но нека започнем с едни от най-символичните животни на страната – кенгурата. Те са не само национален символ на Австралия, но и уникален вид, който не може да бъде намерен никъде другаде. Кенгурата са известни със своите мощни задни крайници, които им позволяват да скачат на големи разстояния. Всъщност, те могат да скочат до 3 метра височина и до 9 метра дължина. Освен това, кенгурата имат специална структура на краката, която им позволява да се движат икономично и бързо. Следващото животно, което заслужава внимание, е коалата. Тези сладки пухкави създания са известни със своето лениво поведение и любов към евкалиптовите дървета. Коалите прекарват почти 20 часа на ден в сън, тъй като храната им е бедна на хранителни вещества и е необходима допълнителна енергия, за да я преработят. Тяхната уникална диета и начин на живот ги правят уязвими, особено с намаляването на естествените им хабитати. Не можем да говорим за австралийските животни, без да споменем и емото, вторият по големина летящ птица в света. Емото е уникален не само заради размера си, но и заради начина, по който се движи. Те не могат да летят, но са изключително бързи на земята, като могат да достигнат скорости до 50 км/ч. Емото е също така известно със своите красиви пера и характерен звук, който издава, когато се чувства заплашено. Следващият интересен обитател на Австралия е тасманийският дявол. Този малък, но мощен хищник е известен със своята агресивност и характерен звук, който издава, когато се чувства заплашен. Тасманийските дяволи са уникални, тъй като са единствените останали представители на семейство Саркофагидае. Те играят важна роля в екосистемата, като помагат в контролирането на популацията на мъртви животни и разпространението на болести. Не можем да забравим и за морските обитатели на Австралия. Голямата бариерна рифа, разположена по протежение на австралийското крайбрежие, е дом на безброй видове риби, корали и други морски създания. Тук можете да срещнете всичко – от цветни рифови риби до величествени морски костенурки и дори акули. Рифът е не само красив, но и изключително важен за екосистемата, предоставяйки хабитат за множество видове и играейки важна роля в поддържането на морската биоразнообразие. Друг интересен аспект на австралийската фауна е наличието на отровни животни. Австралия е дом на много отровни змии, включително най-отровната змия в света – Инланд тайпана. Тази змия е известна със своята бързина и агресивност, но също така е изключително срамежлива и рядко напада хора. Освен змии, Австралия е дом и на множество отровни паяци, като черната вдовица и белия паяк. Австралия е известна и с уникалните си животни, които не могат да се намерят никъде другаде. Например, ехидната. Те са уникални не само заради начина, по който се размножават, но и заради своите характерни черти. Ехидната има дълга муцуна и бодли, докато плосконосият млекопитаещ е известен със своята плоска муцуна и способността си да плува. Нека не забравяме и за австралийските птици. Континентът е дом на множество уникални видове, включително и папагалите, които са известни със своите ярки цветове и интелигентност. Папагалите в Австралия варират от малки до големи, а много от тях могат да имитират звуци и дори човешки гласове. Те са социални същества и често се срещат в големи групи. Австралийските животни не само че са уникални, но и играят важна роля в културата и историята на страната. Много от тях са свързани с местните австралийски племена и техните вярвания. Кенгурата, коалите и емуто, например, са важни символи в аборигенската култура и често се появяват в техните приказки и митове. Сега, след като се запознахме с някои от най-забележителните животни в Австралия, нека да разгледаме и предизвикателствата, пред които са изправени.
Много от тези уникални видове са заплашени от изчезване поради загуба на хабитат, климатични промени и инвазия на чужди видове. Защитата на австралийската фауна е от съществено значение, за да можем да запазим това невероятно биоразнообразие за бъдещите поколения. И така, приятели, това беше нашето пътешествие из света на австралийските животни. Надявам се, че сте се насладили на информацията и сте научили нещо ново за тези невероятни същества. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да получавате още интересни видеа и информация за природата и животните. Ако ви е харесало видеото, моля дайте му лайк и споделете с приятелите си. Благодарим ви, че бяхте с нас и до нови срещи в Discover World BG.